Продължаваме с следващата тема от предаването. В началото на седмицата, в която родилната помощ у нас отбелязва Бабин ден, наши гости в студиото са доцент доктор Емил Ковачев, управител на Варненската АГ болница, професор доктор Димитър Стаматов и главната акушерка Светла Радева. От тях ще научим как се раждат днес децата на България и какви са проблемите, перспективите пред родилната помощ в най-голямата АГ болница в Североизточна България. Добро утро! Добро утро! Миналата седмица стана ясно, че през 2016 година България се родили по-малко деца в сравнение с 97-ма. Тогава е отбелязан антирекорда през 97-ма. Какви са всъщност вашите наблюдения? Раждат ли се по-малко деца в последните години? Каква е тенденцията? И може би да кажем и за Варна все пак. За нашата болница през 2016 година са родени 2268 деца. За сравнение, за 2015 година са родени с 10 деца по-малко. Така че за нашата болница има, макар и минимален, ръст. Тоест повече са? С 10 раждания са повече, да, за 2016 година. Но като цяло за държавата наистина прави впечатление, че ражданията силно намаляват. Госпожо Радева, вашето мнение? Предполагам, вие сте на същото мнение. Абсолютно. Има тенденция за намаляване на раждаемостта, но тези показатели се надяваме да не са постоянни. Каква е причината според вас за тази тенденция? Причините са многостранни. Една от причините, така или иначе, те не са изяснени до край причините за пикови, за намаление на раждаемостта, но все пак се крият и в обществото, в урбанизацията. Така или иначе, България, знаете, на едно от челните места с отрицателен демографски приръст и на едно от водещите места в Европа. Доцент Ковачев, всъщност да кажете, каква е натовареността на АГ болницата във Варна? Е достатъчен ли капацитета на лечебното заведение, съответно да покрие нуждите на Варна и на региона? АГ болница, както знаете, е втората по големина специализирана акушеро-гинекологична болница в България, след Майчин дом София. Тя е регионалният център в Североизточна България. При нас се намира отделението неонатология, което е трето ниво по компетентност. И всички проблемни деца, родени в Североизточна България, идват при нас. АГ болница напълно задоволява капацитета на Варна, но се нуждае от съответната реновация. Каква включва самата реновация, да кажем? Сградният фонд е доста остарял и се надяваме до година с помощта на Община Варна, който е наш принципал, да се реновира сградният фонд. От това има най-остра нужда АГ болница. Госпожо Радева, зачестяват ли преждевременните раждания? Като цяло, преждевременните раждания са между 8 и 10% в един застой, като за Варна, по данни на регионалната здравна инспекция, те са между 12,8 и 13%. Няма как да не се случва този процес при натовареността на живота, стреса, ежедневния. За болницата недоносените бебета за миналата година са 298. Имаме един сравнително постоянен показател. До този момент са родени 14 недоносени бебета и благодарение на грижите на квалифицирания персонал на неонатологичното отделение се надяваме да бъдат добре. Казвате, натовареността и стресът, това са основните причини всъщност за това. Така е. Динамичното ежедневие оказва своето влияние върху бременността и това в една или друга степен предизвиква по-ранно приключване на раждането преди 36-та гестационна седмица. Има ли много млади родилки, съответно възрастни? Какво можем да кажем там? Много млади родилки няма като брой, но все пак, въпреки старанието на обществото за образование, се
става и такива раждания, като за тази година най-младата родилка е на 14 години, а за миналата година е била 13 годишна. Всъщност 13 годишна беше и първата родилка за 2017 година, да кажем. Специално за Варна, първите бебета, които се родиха през 2017, да припомним. Първите бебета ражданията станаха на първи в ранния следобед. Те са живи и здрави. Това е най-хубаво. А възрастни родилки? Има ли много така? Възрастни родилки има, като тенденцията в обществото е все по-късно отлагане на раждането. Жените първо следят своето професионално развитие и своята кариера. Зачестяват ражданията над 30-35 годишна възраст. Като за миналата година най-възрастната родилка в лечебното заведение е била на 47 години, а за 2017 в началото е на 41 години. При това нещо има ли някаква опасност за самата родилка, за детето, съответно възрастта по някакъв начин? Влия ли негативно? Възрастта влияе негативно, защото все пак репродуктивните сили на жената са между 20-30 годишна възраст, но отлагането на раждането е съпроводено и с фактори отново стрес, натовареност, динамично ежедневие, което оказва и своето въздействие върху протичането на бременността, като с напредването на възрастта зачестяват и преждевременните раждания. Доцент Ковачев, разполагате ли с достатъчно апаратура и персонал на болницата? С персонал при нас, както знаете, работите ни от най-квалифицираните гинеколози. Така или иначе, четиримата републикански консултанта за Североизточна България са при нас. От няколко години прави впечатление недостигът на специалисти по здравни грижи, т.е. акушерки. Аз също съм и преподавател в Медицинския университет, но голяма част от новозавършващите колеги емигрират в чужбина поради ред обстоятелства. Така че това е един от основните проблеми – недостига на специалисти по здравни грижи. Тоест, защото младите бягат в чужбина всъщност. Това ли е основната причина? Това е една от основните причини поради ниското заплащане при нас. Това е основната причина. Ако позволите да допълня за предния въпрос, преждевременните раждания, между другото, този процент е еднакъв и както за България, така и за останалите европейски страни, между 8 и 10%. И този процент седи непроменен в последните 15 години. Въпреки подобрените токолитични грижи. Така че това не е тенденция само за България, за целия Европейски съюз. Този процент е константен. Госпожо Радева, по колко време всъщност смяната на една акушерка и налага ли се да оставате допълнителни часове на работа, примерно заради недостиг на персонал? Една смяна на професионалист по здравни грижи, акушерка или лаборант или сестра в лечебното заведение е 12 часа. Няма как да остават 24 часа или да продължат дежурство. Да, имат допълнителни часове труд, но те са в друго време извън смяната. Недостига на персонал се отразява, лечебните заведения се конкурират за квалифицираните кадри и основна причина е са условията, заплащането. Да, както вече и разбрахме доцент Ковачев. Как работите с Медицинския университет? Работата ни с Медицинския университет е перфектна. Така или иначе, аз съм преподавател към Медицинския университет на студенти по медицина, на специалисти по здравни грижи. И взаимно се допълваме. Така или иначе, тази година и привлякахме млади специалисти, които току-що завършиха своето образование по здравни грижи. Значи все пак не всички заминават. Не всички заминават, но този проблем за недостигът на квалифициран медицински персонал е не само за нашата болница, той е валиден за цяла България.
Какви са приоритетите за развитието на болницата през 2017 година, така да вече да погледнем малко и в бъдещето? Какво ще се работи най-вече? Значи основните приоритети са подобряване и по-голям процент на така наречените безкръвни операции или ендоскопски операции. Това са лапароскопията и хистероскопията. Така или иначе могат да използваме и повода. Набираме, нали, от дарителски акции средства за закупуване на модерно хистероскопско оборудване. Акцията е вече към края си. Набрани са почти необходимите средства. Това е едната алтернатива, нали? Другото е подобряване, както казахме, на сградния фонд. Т.е. козметични ремонти, един ремонт на родилното отделение, но това няма как да стане без помощта на община Варна. Така или иначе, тя ни помогна вече финансово за авариен ремонт на покрива на ниското тяло. И това са перспективите. Значи все по-голям дял на ендоскопските операции, привличане на нови и нови пациенти, подобряване на условията на работа и най-вече за нашите пациенти. И подобряване евентуално и на отрицателните демографски показатели. Все да, пак... Това ще бъде най-хубавото, наистина. Да. Ако стане факт, всъщност като казахте за дарителски кампании, събирането на капачки също така помогна за закупуването на апаратура, да припомним. Да, събирането на капачки беше един много хуманен жест от съответната организация. Болницата през изминалите години работи с един холандски благотворителен фонд, който дарява ежегодно апаратура и консумативи на болницата. Тази година, през изтеклата 2016 година, тази организация направи двукратно дарение, което е прецедент. Други организации също се отзовават, като танцовият ансамбъл Моряците, който набра голямата част от средствата за закупуване на това хистероскопско оборудване, което предстои. Така или иначе сме отворени на дарителски и благотворителни акции. Големият проблем при нас е, че клиничните пътеки са ниско оценени и основната ни клинична пътека раждане е доста ниска и много често болницата е в финансова загуба. А това е основната ни клинична пътека раждане, като цената е 580 лева и не е апдейтвана от няколко години. Така или иначе, нали, имаме лошо уверение от Министерството, за да се повиши цената на тази клинична пътека. Това е особено важно. Въобще за съществуването не само на нашата болница, а и на други АГ болници. Кога може евентуално да се случи това нещо? И това ли е решението на проблема всъщност? Това не е само решението на проблема, това е един от основните проблеми, нали? Но това е основна клинична пътека и много често болницата работи на загуба. Ами това може да се случи април месец, евентуално при договарянето на пакетите. Има някакви уверения в тази насока. Казахте обновяване на сградния фонд, какво точно още предстои да се обновява? По-конкретно. Желателно е да се направи ремонт на родилно отделение, на послеродовото отделение, както и ремонт на покрива на основното тяло, както и изграждане на един съвременен външен асансьор. Това са и основните ни приоритети. Госпожо Радева, вие какъв съвет може да дадете към тези жени, които все още се чудят дали да имат деца? Да не отлагат. Когато са готови да станат родители, просто да не отлагат. Времето минава, ежедневието е много динамично и родителството е един процес, който с течение на времето се изгражда и утвърждава. Няма модел на родителство и основният страх на младите е именно това, страха от неизвестното. Но има хора, близки около тях, които могат да им помагат и настъпи ли този момент да не се чудят и да не отлагат. Доцент Ковачев, само да се върнем, преди малко говорихме за това, че кадрите, младите кадри бягат в чужбина. Как, освен заплащане, това ли е единствения проблем всъщност? Какво да се направи, за да може тези кадри да остават тук?
Ваше мнение просто по това. Основните проблеми са ниското заплащане и нарушените условия на труд. Но така или иначе, има различни варианти. Държавата може с различни договори, още в последната година на образованието, в последната година на следването, да ангажира съответните кадри с необходимите договори, преференциални условия. Има различни ключови. В някои държави това се прави в Европейския съюз. Така или иначе, медицинския университет инвестира, държавата инвестира, нали, средства в образованието на тези кадри. И в един хубав момент, след като завършат, те напускат страната. Това нещо по принцип трябва да се реши, но е от юрисдикцията на държавата. Надяваме се наистина и този проблем да бъде решен. Надяваме се наистина да се повиши раждаемостта в България. Аз ви благодаря за това гостуване. Пожелавам ви успешна година във всички начинания, които сте си поставили като цели, да успеете да ги изпълните, и хубав празник ви пожелавам. Благодаря ви.